Здравейте хора, днес ще покажа какво ще ям. Знаеш ли, че като се бръснеш, Имах 4 това, което премахваш помага на кожата да се възстанови. Така че ако от черен хляб. Имаме домати и сирене. И сега ще покажа какво печерам. Обикновено. Как? Вземате сиренца. Както природата, така и чувствителната туркате внимателно да не разпилете, че направо барбите ще блудят, ако или отитрите ви. А защо съм в тази стая? Ще разберете. И накратко. Какво прави косата ми толкова блестяща? Новият кастинг крем глос. Формула без амоняк. Сега още по-нежен към вашата коса. С комплекс за блясък и колик глос. Заглажда косама за 3 пъти по-блестяща коса и по-здрав външен вид. Лореал Париж кастинг крем глос. За блестяща коса. Никога до сега. Защото го заслужаваш. Иначе ако бяхам големи, чака да ме наедат. Електрифицирано изживяване. Една голяма, една е 4 кли. Новия Toyota Yaris. Впечатляващо икономичен. Сега за специална лимитирана оферта. Всеки прилив на енергия има значение. От 1 до 10. Знаете кой ще дом? Започва борбата с петната. 10 от 10. Много е вкусно. Ако вие обичате пълно черен хляб, така ли се пълно твърден, го пробвайте, става за всякакъв хляб. Но хубаво припичайте. Е така трябва. Да е отзад. Така. И да видим от мен, хора.